Новини и събития на живо. Проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Добро утро, вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Последен работен ден за 48-то Народно събрание. Каква е равносметката и какви очаквания имат за предстоящите избори народните представители? Десислава Маркова е в парламента. Добро утро, Деси. Добро утро. Аз ще направя кратка равносметка на това Народно събрание. Депутатите ще ви кажат за това какво очакват от предстоящите избори. Равносметката на това Народно събрание е, че 48-я парламент работи малко повече от 3 месеца и половина преди президента Румен Радев да издаде указ за разпускането му от 3 февруари, т.е. от утре, и да назначи предсрочни парламентарни избори на 2 април. В този парламент, 48-я парламент, работиха 7 парламентарно представени политически сили. Работата им беше бурна. Повечето пъти пленарните заседания протичаха с скандали и разногласия. Трудно постигаха консенсус. Чисто статистически в този парламент са внесени 214 законодателни предложения, 73 от тях от Министерски съвет. Около 40 законопроекта и промени са приети, някои от тях на първо четене. А за това какви са надеждите на депутатите за следващите парламентарни избори, чуйте. Имахме възможности да направим много стъпки в правилната посока. За съжаление, израза, който идва на ум, е искаха, но нямаха желание. В много отношения, наистина, съдебната реформа, най-знаковото решение в това Народно събрание. Имахме възможност да приемем закона за противодействие на корупцията, който беше готов. Когато Гешев беше изслушван на правна комисия, от ГЕРБ депутати идваха да го бранят като Матросов на амбразура. Те заставаха пред него, правиха всичко възможно да провалят заседанието на комисията. Това не са хора, които искат да е истински да има съдебна реформа. Възраждане внесоха едно безумно предложение за механизъм за контрол на главния прокурор. Това не са хора, които истински искат механизма за контрол на главния прокурор да мине през Народното събрание. Ние настояваме, ако ще трябва да има конституционни промени, да седнем, да изчистим текстовете и да е ясно какво приемаме веднъж за винаги, или поне най-малкото въпросния механизъм да работи с години напред, а не да се връщаме непрекъснато на него. Партии, като Продължаваме промяната, не дават непрекъснато възможност на президента да продължава да управлява. Говорихме в този парламент с всяка една политическа партия. Те ни търсиха и ние ги търсихме. Ние ги търсихме за да разговаряме по темите за еврото, пък и не само. И за сделките с Украина за оръжието, и за сделката с Съединените щати, за подаряването на още 3 милиарда, които бяха буквално подарени от нас за 8 американски чертежа. За съжаление, в тези разговори не се чуваме. Тоест, говорим си, но няма разбиране. Продължават да се създават нови проекти, които да определят определени посоки политически и да изпълняват определени цели. Не мисля, че това обаче ще повлияе на резултатите на БСП, особено в една кампания, която ще бъде специфична, която предстои, но така или иначе аз смятам, че БСП трябва да си вдигне резултата заради всичко, което направи в този парламент. Български възход имаше много сериозна роля в 48-ми парламент, защото той показа своята физиономия да налага принципите на диалог, на необиждане на партньора, на забравяне на личното его, на партийното его и търсене на решения, които са в полза на всички български граждани и бизнеси. И така, днес е последния ден на 48-то Народно събрание. Предстоят парламентарни декларации да направят всичките 7 представени парламентарни групи. Извинете, ние ще останем да проследим това.
Благодарим ти, Деси. Всеки момент очакваме от президентството да пуснат указите за разпускане на 48-то народно събрание и евентуално да издадат указа за назначаване на новото служебно правителство. Пълни подробности за днешния парламентарен ден и политическите настроения очаквайте в емисията ни в 12 часа. Най-малко 3 души са загинали, а поне 20 са ранени след руска ракетна атака в Краматорск. Според местните власти са поразени 8 многоетажни жилищни блока, като един от тях е напълно разрушен. Според украинския министър на отбраната Олексей Резников, Русия подготвя нова атака срещу Украина, която е възможно да започне на 24 февруари, първата годишна от началото на войната. За потенциалната офанзива са мобилизирани най-малко 500 000 души, твърди Резников. Новините в развитие следете и на сайта ни bntnews.bg. Разделяме се с пожелания за приятен ден. Сега обаче не пропускайте прогнозата за времето с Ева Кикерезова. За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното.